Здравейте, приятели! Днес имаме много интересна тема – Mercedes-Benz GLE 53 AMG, моделна година 2026. Това е спортен премиум кросовър с модерен AMG екстериор, големи 21-инчови алуминиеви джанти и опционален пакет Night с черни гланцови елементи. Интериорът е изпълнен с висококачествена кожа Напа, налични са панорамен покрив, аудиосистема Burmester и Head-Up дисплей. Хибридната система комбинира бензинов двигател и електромотор с обща мощност до 430 кВт, автоматична скорост на кутия и ускорение от 0 до 100 км в час за около 4,7 секунди. Батерията от 31,2 кВт осигурява електрически пробег до 90 км, а бързото зареждане до 80% отнема около 30 минути. Средното ниво на CO2 е около 31 грама на километър WLTP, а реалният разход зависи от стила на шофиране. Благодарим за гледането и за харесванията. Абонирайте се, ако обичате автомобили. До скоро!